Тя е преоткрила свободата на морето. Аз съм зодия рак. За мен водата е така много пречистваща сила. Въобще е то простор, то хоризонт, самото усещане за свобода там е незаменимо. Според мен всички знаят за какво говоря. И аз съм отвен на природата, съответно. Там ми порастват вместо рамене криле. С течение на годините, да ти кажа, като и да просто си лягам на плажа и ако може да не мърдам, само някой да сменя коктейлите, би ми било най-добре. Но иначе преди много обичах да си правя герданчета от мидички, гривнички. С децата на къмпинга рисуваме камъни. И то не може само да лежиш на плажа, особено ако си там цяло лято. Просто така, go with the flow. Тя умело се превъплъщава в различни роли. Всъщност във всяка своя роля се опитвам да намеря различни аспекти на своята душа, на своята душевност. И не потъвам никъде, а просто си натискам различни бутончета и не отивам в някакви чужди реалности, а в своята реалност. Нали, ако работиш вече в жанр, където режисьора иска от тебе примерно гротеска или такова, тогава вече реалността става друга. Тогава трябва да си пречупиш мозъка по някакъв по-абстрактен начин и да избягаш от реалността и да искаш да се връщаш там или съответно да избягаш там и да се върнеш към себе си. Но всичко, което правя, съм си себе си дълбоко в мен, нали? Тя е смел творец и откривател, действаш със замаха на дете. Много ми се ще да не губя детското изумление. Не искам да ставам тъжен възрастен човек, наистина. Искам да си съм си лудичка. Нека ме наричат лудичка, ненормалничка. Предпочитам така. Вярвам, че хората са родени за да бъдат щастливи, а не тъжни и унили. Каквито, за жалост, живота ни прави. Не се страхува от критиката. Витис ми е най-тежкият период и дори бих казала, че ми е оставило така травма главата, защото станах много неуверена, постоянно почнах да си задавам въпроси, ама това добре ли е? Станах адски самокритична, което е добре, което, нали, в професията ми е супер, защото ми дава възможност да преценя кое е окей, кое не, но пък в личен план ме направи човек неспособен да почувства удовлетворение. Мен в главата ми нон-стоп, като работя нещо, ми кънти на професора гласа: Силвия, какво правиш? Какво правиш? Не така! Искрена е. Това, което аз бих искала да кажа за тези, които не ме познават добре, аз живея за истината. Истината за мен е най-важното нещо, не само в личния живот, но и в професията. Тоест всички хора, идвайки да гледат театър или пускайки си филм, знаят, че това е лъжа. И моята работа като актриса е да не ги лъжа, а да им дам истината. И всъщност във всяка своя роля се опитвам да намеря различни аспекти на своята душа, на своята душевност. Приема раздялата философски. Няма гняв, няма причина за гняв. И двамата сме хора, които наистина живеем за любовта и за смисъла. И като някъде нещо не се получава, като няма тая лекота, към която и двамата се стремим, за какво да се тормозим и да тормозим и детето. Няма гняв, има едно голямо приятелство. Има една мъдрост, която ни води към това решение. И продължава да вярва в любовта. Всичко е любов за мен. Аз самата съм едно кълбо любов и независимо от всички трудности по пътя ми, се опитвам това да не се промени, да не ми разбъра бичка, светоусещането и желанието да давам. Любов е... Всичко е любов.
И най-важното е, няма някой, който да ми я даде. Тя е в мен, тя е в моите ръце, от мен зависи любовта. Тя не е, както майка Тереза е казала, една приятелка вчера ми напомни за тези думи, любовта не е чувство, любовта е действие. Аз пия кафето си с любов. Така и с хората. Любов е когато на някой му доставя удоволствие да направи нещо хубаво за другия, без да иска нищо в замяна. Аз съм Силвия Петкова и ще бъда гост в предаването Другото лице по Нова Нюз в неделя от 14:30. Гледайте!